Здравейте! Вие гледате Светът и ние, и затова светът е по-близо до вас. Аз съм Евгения Танасова. Днес ще говорим за избора на съдия Еми Кони Барет във Върховния съд на Съединените щати и как това ще повлияе на изборите. Ще разберете и възможен ли е победител в търговската война между Америка и Китай. Преди това новини. Министерство на външните работи предупреждава заради затягането на мерките срещу коронавируса и засиления в Гърция през последните дни. За пътуващите е задължително носенето на предпазни маски и в автомобил, включително за районите в страната от ниво на риск 3 и риск 4, сред които са областите Атина и Солун. Сега ще видите още събития от света накратко. Европейски политици подкрепиха френския президент Макрон в задочния спор с турския му колега Ердоган. Изразявам солидарност в защита на основните свободи във Франция пред една враждебна риторика, насочена срещу модела на толерантност в Европа, написа в Твитър премиерът на Португалия Антонио Коста. Председателят на Европейския съвет Шарл Мишел също реагира. Вместо позитивен дневен ред с Европа, Турция избира провокации, солови акции в Средиземно море, а сега и обиди. Това е непростимо. Уважавайте Европа! 10 дни след убийството на френски учител Самуел Пати, Турция също реагира през Твитър. Силно осъждаме убийството на Самуел Пати във Франция. То е напълно неоправдано. Най-лошо е, когато борбата с злото превръща хората в чудовища, пише говорителят на турския президент Ибрахим Калин. Затягането на мерките в борбата с коронавируса предизвика бурни демонстрации в Италия. В Торино избухнаха сблъсъци и полицията използва сълзотворен газ. Граждани на Милано, Неапол и други градове също излязаха на улицата, за да протестират срещу затварянето на кина, театри и спортни зали, както и на заведенията след 18 часа. В няколко кратера на Луната са открити молекули вода, съобщиха от НАСА и посочиха, че това е особено важно предвид плановете за проучване на земния спътник. Американската космическа агенция готви пилотирана мисия до Луната за 2024 година. Предвижда се и построяване на база, за да може астронавтите да провеждат изследвания по-дълго време. Американският сенат одобри Еми Кони Барет като върховен съдия и това беше определено от наблюдателите като значителна победа за президента Тръмп. Кандидатът на демократите Джо Байден пък определи изборът като прибързан и безпрецедентен. Колко важен е този пост в американската политика, ще разберем сега от нашия сътрудник отвъд океана Симеон Гаспаров. Здравейте! Както казах, сенатът одобри съдия Еми Кони Барет само 8 дена преди президентските избори. Защо беше толкова важно за Тръмп това назначение? Защото назначаването на съдия Барет е от жизнено важно значение не само за Тръмп, но и за самата републиканска партия, която не е печелила президентските избори от 1984 година, имам предвид популярния вот на народа. Две са причините. Първо, ако се стигне до ситуация, каквато видяхме по време на Ал Гор и Джордж Буш, и резултатът е много близък и се определи съда да реши кой ще бъде победител, определено Върховния съд ще застане на страната на Тръмп. Това се очаква. Втората причина, не по-малко важна е, това е ако републиканците спечелят тези избори, това означава смърт за Обамакер, за здравното осигуряване, което е познато тук като Обамакер, заплаха за свободния достъп до аборт. И това означава, дава зелена светлина просто на всички законопроекти, които републиканците са приели да бъдат превърнати в закон. Безпрецедентен факт е, че новият върховен съдия не получи нито един глас от опозицията, от демократите, а само един глас от републиканец не я подкрепи. Това говори за едно много голямо принципно разделение, но очевидно то не е заради личността или и за не. Това? Не, определено не е за нейната личност, защото тя има едно безпредседентно чисто резюме. Тя е майка на 7 деца, 2 са осиновени от Хаити, едното даже тях е болно, нейните деца е болно с синдрома на Даун. Проблема тук е нейната религиозност. За първи път от 30-те години на миналия век вече може да се каже, че Американският върховен съд е толкова консервативен, който никога не е бил от 30-те години на миналия век.
Другото нещо, което е, за това е огромна победа за консерваторите и много голяма проблем и загуба за демократите, като самият Чък Шумър, лидера на демократите в Сената, заяви вчера, че това е най-черният ден в историята на Съединените американски щати. По-черен от 11 септември, от убийството на Кенеди, от убийството на Линкълн. Това е наистина много голям проблем, който говори за голямо разделение идеологическо в страната. А защо е това така? И всъщност, ако сте стигна до оспорване на изборите, нейният глас ли ще бъде решаващ? Има ли изобщо някой, който да харесва с такива аргументи да подходим? Да, в момента, докато говорим, такът даже дебати в медиите, защото се оказва, че Медисън, един от хората, които са създали американската конституция, е заявил, че абсолютно не може изборът на президент да се решава от съда. Но той го е заявил, но не го е написал като закон. И от тук започват едни много големи дебати. Защото, например, ако Тръмп изгуби. Той също така се защитава чрез Върховния съд, защото към него се очаква да потекат много големи дела. А когато има мнозинството в съда, той ще бъде малко или много под някаква закрила. Но има един друг проблем, който също е, искам да го спомена. Съдът в момента е от 9 души, но той може да стане от 15, ако демократите спечелят. И това го съобщи вчера Нанси Пелоси, другата лидерка на демократите. И тъй като населението на страната вече е многобройно, е етнически променено и 9 съдии, тя каза, не са достатъчно, не представляват, не могат да представляват добре пъстротата на населението в народа. Разбирам този сюжет явно в развитие. Съвсем накратко ни кажете, вчера споделихте, че сте гласувал. А как протича предварителното гласуване? Много, много динамично, много бързо, специално за мене. Вече минаха всичките, бити са рекордите по предварително гласуване от миналите избори. Това означава, че населението е много активно. Аз специално влезах с маска. Имаше по 2 метра разстояние между мене и хората. Не ми провериха лицето, провериха ми подписа. Това е много интересно бързо минава. Аз съм чакал не повече от 15-20 минути. Благодаря. Продължаваме и гледаме към следващата решаваща седмица. Симеон Гаспаров от Съединените щати. Както знаете, наскоро България и Съединените щати подписаха меморандум за разбирателство за 5G мрежата по време на посещението на помощник държавния секретар Кейт Крак. Така станахме част от инициативата на щатите Clean Network за безопасност на телекомуникациите от следващото поколение. Какво означава всичко това и още други теми ще разберете от разговора ни с изпълнителния директор на Американската търговска камара Петър Иванов. Здравейте, господин Иванов. Нека да започнем от темата, която анонсирах. Какво означава присъединяването на България към тази чиста инициатива за чиста мрежа? Какво ни гарантира и в отношенията ни с Съединените щати включително? Здравейте, благодаря за поканата. Аз само ще кажа, че съм малко пристрастен, защото идвам от тази индустрия и за мен е, може би трябва да разясним на вашите зрители, какво ще представляват 5G мрежите в дигиталната икономика. На практика това са мрежи, които ще дават достъп до всички устройства, които ние познаваме. Ще има сензори на всички неща, това се нарича Internet of Things и те ще бъдат управлявани от тези мрежи. Представете си един бърз влак, високоскоростен, без машинист, който се управлява от мрежа 5G. Ужас! И какво може да се случи, ако тази мрежа бъде хакната, пробита или всичко останало. Това давам, разбира се, най-фрапантния пример. Така ще бъдат асансьорите, така ще бъдат много други неща. Колите, които няма да имат шофьори. Затова Съединените щати обръщат толкова голямо внимание на сигурността на тази мрежа. Тук става дума и за един меморандум, който вече 11 европейски страни са подписали, и касае най-вече някои доставчици на тази мрежа, най-вече от Китай, които по принцип работят в тази посока, но доколко те са коректни е съвсем друг въпрос.
Означава ли това, че няма връщане назад в тази търговска и превърнала се вече в политическа война между Съединените щати и Китай? И къде сме ние в цялата тази работа? Може би по-важно е къде сме ние. Защото когато всичко това започна, ми искам да кажем, че няма може би страна, която да е изцяло права. Но е факт, аз съм работил за редица големи американски компании и знам специално в една, няма да споменавам името нарочно, където няколко патента, по-точно 11, бяха откровенно взети без за тях да се плати. Самия начин на подход на китайската държава тогава беше такъв. И за съжаление много от тези спорове не се решаваха в съда, а се решаваха с външни споразумения, тъй наречения сетълмент. Защото всички бяха привлечени от огромния китайски пазар и искаха там да продават. И очевидно, ако нямаш споразумение, когато една комунистическа държава, защото ние забравяме, че Китай е комунистическа, по-точно тези хора, които изкарват пари на този пазар, много бързо забравят, че има комунистическа партия, че има планова икономика и други неща. Да, различен тип, но това никога не трябва да се забравя. Тези неща не се решаваха от самото начало по справедлив начин. Може ли една компания, която има 150 милиарда долара оборот, да не е на нито една борса и да не е контролирана от борсовия контрол? Представете си само. За това говорим. Когато тя принадлежи на почти на държавата или с подставени нейни лица и когато имало такива практики, смятате ли, че това ще се промени при 5G мрежите? Аз не мисля. И може би президента Тръмп, ако трябва да му дадем кредит, е това, че той постави този въпрос на масата, сложи го директно и открито за първи път, защото преди това политиците от Татък океана някак си го загърбваха или не го доизказваха. Но Тръмп е бизнесмен и той подходи точно по този начин. Така че може би сега сме свидетели на всичко това, което дълги години е премълчавано. А за България какво означава това и за нас, понеже ме попитахте това? Ами това, което виждаме е, че много от производствата от Китай заради пандемията, заради тези търговски войни могат да се изнесат на други места по света. Не забравяйте, че Китай вече не е най-евтината дестинация, защото през годините, когато тези производства се изнасяха, съответно се създаде и средна класа и всичко останало. Така че изведнъж Източна Европа може да бенефицира от всичко това. И тъй наречения ниършоринг, вместо да се изнася в Китай, много от тези производства могат да дойдат тук. Но нашите правителства трябва да са мъдри и в тази ситуация да извлечем този дивиденд за нас. Ето как една война между големите може да облагодетелства малките. А смятате ли, че тази COVID-епидемия, която очевидно има сериозно икономическо влияние, може да направи истинско икономическо пренареждане на силите? Ами да, при всяка криза има такова пренареждане, но аз постоянно почвам и винаги съм твърдял, че тази криза не е фундаментална. За нея нямаше фундаментални причини. Това е кризата на страха. И моята прогноза, пък и не само моя, е по-важно да мислим с оптимизъм и да избягваме страха и да мислим, че възстановяването ще бъде много по-бързо, защото тя нямаше фундаментални причини. За съжаление, тези причини дойдоха след страха и след затварянето и всичко останало. Виждаме, че нещата са сериозни, но обикновено след една криза идва възстановяване и колкото по-голяма е кризата, а това е една от най-големите, толкова по-бързо е възстановяването. Така че ще има пренареждане, но бих казал, че тези, които са в новите технологии, тези, които са в дигиталната индустрия, тези, които мислят за бъдещето, а не за сегашното състояние, те ще спечелят от всичко. Да. България участва в инициативата Три морета, вашата организация също. Каква полза, ако тази дума е подходяща, но вероятно е, каква полза може да има за държавата ни от нея? Вижте, не знам, аз съм си кръстил тази инициатива по друг начин. И заради значението на Трите морета в българската история, няма да го споменавам, но само ще ние добре знаем всички българи за тях. Да. Вижте, аз го наричам това малкия Маршал план. В момента се много хора не знаят, но Западна Европа, цялата инфраструктура е възстановена благодарение на Маршал плана през 49-та година, когато се вливат инвестиции от Съединените щати, които им помагат да изградят тази инфраструктура, до която те имат достъп и днес. Да, тя е много по-модерна, но ако погледнете страните от Балтика до България и Гърция, ако се опитате да стигнете с каквото и да е превозно средство, с изключение на самолет, а дори и с самолет, от Талин, да кажем, до София, ще ви отнеме 3 дена. Няма никаква инфраструктура. Говоря за пътища.
Но то е не само пътища, това е комуникационна инфраструктура, електрическа, което не позволява на тези страни, които са на границата на Източна Европа, 11 страни, да имат същата перспектива за конкуренция, както Западна Европа, където от Амстердам стигаш до Лисабон за буквално за часове. Това затова го наричам малкия Маршал план, защото Държавният департамент е решил да помогне на тези държави да изградат своята инфраструктура. Ще кажете, имаме европейски фондове. Така е, но европейските фондове също не са насочени точно само за тези държави. Те гледат по-скоро изток-запад връзките, отколкото север-юг. И точно тук е големия проблем. И точно това е смисъла на тази инициатива, която всички държави участват с някаква минимална вноска, в зависимост кой колкото прецени. Има минимална стъпка на вноската, но САЩ ще направят вноска колкото всички останали и съответно ще бъдат поканени частни фондове за да се развиват тези инфраструктурни проекти, които са ключови за тези държави, ако щете и за търговията помежду им, но ако щете и за това да бъдат конкурентни на западната част на Европа. Даже като прелитате с самолет, ще видите, че като минавате на западната част, тя много свети нощем, а източната е почти тъмна през цялото време. Това е пак инфраструктура. Благодаря ви. Бях предвидила да говорим и за очакванията към американските избори. Може само с една дума да ми кажете какво, как очаква бизнеса американските избори и друг път ще говорим след като минат вече за по-важната част. Вижте, може би никога не е имало толкова динамични избори като тези и заради пандемията и заради всичко, което се случва. Аз чисто от бизнес гледна точка трябва да кажа, че двете платформи до някъде си приличат, но и до някъде се различават. А тази на президента Тръмп е много по-бизнес насочена. Все пак той е бизнесмен, а докато другата е повече политическа, тя е повече глобална, в нея има елементи на зелена енергия, на неща, които са така близки до сърцето на много хора. Ако говорим чисто от бизнес гледна точка, може би платформата на големия бизнес повече подхожда на президента Тръмп, отколкото... Ще коментираме това след изборите. Благодаря ви за вашето участие. И докато Европа преживява разтърсваща втора вълна на заразата от коронавируса и в много държави отново затягат мерките и връщат вечерния час, другата вече излизат от кризата. Австралийският щат Виктория, който беше епицентър на заразата в страната, загърбва всекидневното броене на новите случаи. За 5-милионния град Мелбърн цената за това е повече от 3 месеца строга карантина. За първи път от 7 месеца австралийският щат Виктория преживя 48 часа без нито един новозаразен с коронавируса. Има 87 случая на заразени с коронавируса в щата Виктория и нито един нов днес. За последен път отбелязахме два поредни дни с нула новозаразени в началото на март. Петима души са в болница, но нито един в интензивно отделение. Това е добра новина, особено за 5-милионния град Мелбърн, където още в края на зимата въведоха строга карантина с затваряне на бизнеси, маски навсякъде и вечерен час. Въпреки мерките, в началото на лятото се оказа, че заразата не е ограничена. През юли градът преживя втора вълна на COVID-19. Тук и в целия щат бяха регистрирани 90% от общо 905 смъртни случая в страната. В кризата не липсваше напрежение. Този месец имаше бурни протести срещу строгите мерки. Стигна се до сблъсъци с полицията и 16 души бяха арестувани. Днес е ясно, че преживяното не е било напразно, но властите призовават да няма отпускане. Но това не е края. Вируса не си е отишъл. Той е още тук и ако не сме достатъчно упорити, той ще се върне. Трябва да играем своята роля и затова съм благодарен на всеки жител на Виктория, който го прави. От утре във втория по население щат в Австралия ще отворят ресторантите и кафенетата. Социалните контакти все пак остават ограничени. COVID-епидемията поставя все повече изпитания не само пред ежедневните навици, но и пред традициите ни. Управата на германския Нюрнберг обяви, че отменя традиционния коледен базар, за да предотврати събирането на много хора на едно място в града, в който броя на случаите наближават навлизане в червената зона. Очаква се и други градоначалници да последват този нерадостен пример. Но както знаете, истинският смисъл на Рождество никой не може да ни отнеме, затова усмихнато ви казвам приятелите.
приятна вечер и довиждане до утре. Останете с БНТ и България в 60 минути.